нашата 5 годишнина. 5 години изпълнени с много танци, забавления и незабравими мигове. На 29 януари 2017 в 6 часа стартира групата. На първата репетиция дойдоха 30 човека. И оттам всъщност започна всичко. Благодаря на всички, които и до ден днешен са с нас. Оттам започна много музика, много танци, песни, незабравими мигове. Обществото тук в Бормов наистина се сплоти, хората намериха нова среда, приятели, забавления и най-важното – връзката с корена, това, което липсва на всички. Пазете българското, тъчете го и не го забравяйте. Сега от нас ще видите няколко изпълнения и след това ще започне веселата част. Благодаря на всички и се забавлявайте много!
нашата скромна група искам да направим този ръчно изработен подарък по едно. Смея да кажа, че познавам групата от самото начало, преди да почнете да играете още. И искам да ви кажа, че съм страшно впечатлен. Това, което видях, не се вижда на много места. Във вашата група има душа, има огън. А група, която няма огън, колкото и да е перфектна, за мен лично не е струва. Във вашата група има огън и душа. Успехи за напред. Честит рожден ден, златен клас. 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 Винаги да сме успехнати, щастливи, вдъхновени и да ни обединява любов към България и българска култура. Пожелавам си да бъдем здрави и все така успешни за много, много, много ваши концерти. Пожелавам още не 5, ами още 50 години да сме заедно, да празнуваме, да се веселим, да ходим на участие и да поддържаме българския живот в тези събития. Нека на 10-та година пак да сме заедно, както днес на 5-та година. Много здраве, щастие и всичко най-добро! Пожелавам все така да върви напред и нагоре и да им кажа, че много я обичам.